Това ден продължава. Габриел Вълков включваме сега на пряката ни линия, председател на младежкото БСП. Здравейте, господин Вълков. Здравейте на вас и на вашите зрители. Защо ви включваме, да кажа на нашите зрители? Вчера младежкото БСП призова за оставката на лидера на БСП Корнелия Нинова. И тук правя едно уточнение, за да знаят и нашите зрители, че сме си спазили журналистическите стандарти. Веднага сме потърсили и преди поисканата оставка участие на представител на БСП, човек от Позитано 20, който да отговори на този призив и, разбира се, да анализираме заедно резултатите от вота. Отказани са такова участие. Днес в 14 часа ще има брифинг. Очакваме да научим, може би, отговора на вашия призив като младежко представителство на БСП. И в някакъв момент през следващите дни да имаме представител и тук в студиото, за да зададем, прощавайте, и нашите журналистически въпроси. Кажете ми обаче сега вие, господин Вълков, с какви мотиви поискахте оставката и искате оставката на лидера на БСП Корнелия Нинова? Един път, вероятно, са резултатите от последния вот. Какво още? Според мен призивите, малко или много, за тази оставка дойдоха от резултатите. Това е ясно за всички. БСП пада с всеки едни избори. След вече финалното преброяване на бюлетините сме точно с 7% и 150 000 гласа. На предишните парламентарни избори, точно преди една година, ние имахме около 75 000 гласа по-голяма подкрепа. Тоест, ръководството на БСП, докато е в опозиция, докато се води градивна опозиция през тази една година, докато има сглобка в държавата, записи, които изтичат и така нататък, т.е. ние не участваме в тези процеси и отстрани критикуваме това управление като опозиция, в същия момент губим електорат. От друга страна, други опозиционни партии, например като Има такъв народ, качват своята подкрепа. Значи едни партии могат да качат подкрепата, други не могат. И си задаваме въпроса кой е виновен за това и някой трябва да поеме отговорността. И в Европа, и в света, когато една партия губи електорална подкрепа, нейният председател подава оставка и оттам нататък се избира нов председател, който да поеме по нов път и тази партия да върви напред. Това, както виждаме, се случи след изминалите европейски избори в много европейски държави. Дори в България имаме такъв пример. Примерно лидера на Да България Христо Иванов подаде своята оставка след лошите резултати на своята партия. Тоест ние искаме нещо нормално, не искаме нещо кой знае какво. Искаме оставката на председателят заради лошите изборни резултати. Сега, тези изборни резултати не са от този вод. На практика ние наблюдаваме отлив на избиратели през последните няколко години. От втора политическа сила БСП се нареди на пето място, ако не греша. Поправете ме. В предишния парламент. Въпросът е преди, на предишните избори, когато стартира този отлив, тази тенденция в резултатите на БСП, имахте ли призиви за оставка? Припомнете ми. Тогава, значи, последните 6 избора БСП губи електорална подкрепа. Ръководството е същото, т.е. това ръководство, едва ли не, трябва да си поеде оставката още преди 6 избора. Но въпреки това ние пробвахме през всички видове вътрешнопартийни механизми. Сядахме на масата за преговори с ръководството, говорихме с тях, обяснихме им, че няма как по този начин да случват нещата, няма как 7 човека да водят 14 листи и да направят добра кампания, защото половината време са в един район, другата половина от времето са в друг район. Тоест няма как да дадат пълноценното време, което е необходимо за провеждането на една нормална кампания. Да не говорим, че тези хора, които водят тези 14 листи, те са същите, които бяха в миналия парламент. Тяхната работа в миналия парламент хората оцениха с 35% загуба в електората. Тоест 75 000 човека, един град с големината на едно Велико Търново, например, каза БСП вече не трябва да бъде в този парламент. Отказа се да гласува за тази партия, което е голям проблем. И ние като ръководство на младежкото обединение виждаме този проблем вътрешно партиен. Пробвали сме всички видове механизми. Пускали сме други позиции, че е необходима промяна, които са били по-меки. Тоест това е един процес, който върви в БСП, една борба за промяна на партията, за да стане една нормална партия като всички останали. Но тази нормалност... Добре, спирам ви и слушайте ме. Сега, въпросът за политическата отговорност на лидера... Mm-hmm. Не веднъж е стоява след предишните избори. Дори аз лично съм задавала този въпрос на един от брифингите на БСП след излизане на предварителните данни от екзит половете. И това не се е случило. Сега какво очаквате като реакция и как на практика през механизма устава на партията,
кажете кога следва конгрес, изобщо може да се стигне до смяна на лидер. Всичко е обвързано, разбира се, с гласуване. Аз мисля, че БСП първо е 130 годишна партия. Ерата Нинова в БСП е около 8 години от тези 130. Тоест БСП през тези години е сменила много председатели. И предстои да смени още много. Аз вярвам в това. След нашата акция, между другото, в понеделник, на мен ми звъннаха много от областните председатели на БСП, не младежите, големите областни председатели на партията. Звъняха ми хора от нейното ръководство, които да ми кажат, че сме се представили много добре. Хората от нейното ръководство казаха, че е време за промяна вече, дори и те са го осъзнали като ръководство на партията. Звъняха ми голяма част от депутатите на БСП, които гледаме, че са избрани около 18-19 човека. И те също призоваха за това, че трябва да има промени в партията. Да, днес, вчера, до ден днешен, до сега, преди да влезна в вашето студио, даже разговарях с членове на Националния съвет и областни председатели. С кои членове? Може ли да споделите имена? Не искам да казвам имена, защото според мен това са наши вътрешнопартийни процеси. Националния съвет ще дойде съвсем скоро. Даже в момента заседава и ръководството на БСП на Позитано 20. Както сами казахте, може би в 2 часа ще има брифинг. В 14 часа ще обявим за медиите, да. Въпросът ми обаче е проблема... Ще видим дали брифинга ще е заради подаване на оставка на госпожа Корнелия Нинова. Обаче има още един въпрос. Хубаво, да. Политическите лидери носят отговорност. Кажете ми обаче, защо проблема е в лидера? Защото винаги в лидера е проблема. Рибата се вмирисва от към главата. Това е старо правило. Тоест, когато една организация не върви добре, винаги лидера трябва да поеме тази отговорност. Явно той не може да обедини партията. Виждаме, партията се цепи, хора напускат, хора биват изгонени от партията. Тоест, когато си силен лидер и седиш на мястото, тогава каниш всички страни на масата за преговори, преговаряш с всички, говориш, намираш консенсусно решение, което да обедини партията и да вървим в правилната посока. В случая такова решение, такава дискусия няма. Просто защото лидерът на партията Корнелия Нинова не може да проведе този диалог, който е необходим за БСП. Господин Вълков, моля ви обаче да споделите за вас кои са подходящите бъдещи лидери, или хайде да не го казваме бъдещи лидери, а хората, които имат необходимите качества според вас като председател на младежкото БСП, да участват в надпреварата и да бъдат номинирани за нов лидер на Позитано 20. Аз вярвам, че в БСП има много качествени хора, които могат да бъдат тези нови лидери, но това не е решение, което взимаме ние като младежка организация. Ние призваваме за това да се свика спешно Национален съвет на партията, който да свика един бърз конгрес. След 2 седмици на този конгрес да бъде избран новият лидер. Тоест, нека представителите на социалистите от цялата страна в конгреса да изберат временен председател, който да поеме партията до провеждането един пълен цикъл от 4 избори. Знаете, при нас има разписани правила, това минава през избор на общински организации, областни, градски и завършва с избор на нов конгрес и нов председател на партията през пряк избор. Ние като млади хора оценяваме пряк избор, според нас то е добро решение за избор на председател. Искаме новия председател да бъде избран през пряк избор, за да може всички социалисти да решат кой да бъде той, но в момента предвид ситуацията трябва да бъде избран временен от конгрес, който да проведе този пряк избор след няколко месеца. Това кога може да се случи? Временен конгрес? Според мен конгресът може да бъде свикан тази събота или неделя от Национален съвет и да бъде свикан с най-кратки срокове по устав след 2 седмици, което означава в края на месец юни, последната събота и неделя, да проведем конгрес, който да избере временен председател и да стартира един пълен отчетен изборен цикъл на цялата партия, защото цялата партия има нужда от промяна, нови хора, нови решения, защото вие виждате едни и същи хора се появяват и в медиите, едни и същи хора водят 14 листи, в същия момент се появяват новите хора, които се появяват в БСП, те всъщност са от СДС. Калян Методиев, примерно, като председател на младежка организация на СДС, е втори след Корнелия. Тоест тя лично го е поставила втори след нея, защото няма решение на Национален съвет за това нещо. Аз не мисля, че Национален съвет би приел такова решение, Калян Методиев, който не е член на БСП, да бъде втори след Корнелия Нинова в листата в 25-ти мир и да стане депутат. И даже чух тук, той е бил много известен и така нататък, като той събрал около 200 и нещо преференции. Това ли е известността? Това ли допринесе Калян Методиев за БСП с 200 гласа да вкарваме председатели на младежкото на СДС, тотално идеологически противоположна партия. Нека коя ме той отиде в ГЕРБ, те са в коалиция с СДС, там според мен му е мястото, не е в БСП това място. Благодаря ви, господин Вълков, за този разговор. Държим връзка с вас и тепърва ще чуем и разберем какви ще бъдат отговорите. Надявам се да получим отговори на част от въпросите, които нищихме с вас сега и в ефир от Позитано 20 в 14 часа. Колегите ни от новините, разбира се, ще отразят този брифинг на БСП.
И тепърва ще видим дали ще се стигне до временен конгрес и всичко това, което начерта Габриел Вълков, председател на Младежкото БСП, което призова още вчера за оставката на лидера.